Намериха живи и здрави трите сестри от Иваново. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Николай Ангелов. Ето какво ще видите. Трима, сред които и бременна жена, загинаха при катастрофа. Задържаха рецидивист, опитал да изнасили жена във Велико Търново. Къщата на Калиопа в Русе отбеляза 30 годишнина с изложба. Откриха живи и невредими трите сестри от русенското село Иваново. Те са намерени в Плевен. Според събраните до момента данни върху тях не е било упражнявано насилие. Те са напуснали доброволно дома на дядо си. Наложена им е полицейска закрила. Предстои децата да бъдат предадени на компетентните органи в Русе. Трите сестри на 15, 16 и 17 години бяха обявени за общодържавно издирване, след като дядо им се обърна с молба в полицията. По негови данни момичетата са напуснали дома му в нощта на 29 май и от тогава следите им се губели. Тежка катастрофа отне живота на трима в Силистренско, а други четирима са ранени. Инцидентът е станал на пътя Дулово-Алфатар в 9 часа тази сутрин. Челно са се сблъскали два леки автомобила. Шофирана от 44-годишен мъж Мазда навлиза в насрещното движение и се врязва в Тойота. От удара на място са загинали шофьорът на Маздата и пътуващите с него мъж на 46 години и бременна жена на 44. Двамата лежаха отстрани, там другите тримата вътре, няма как да се извади. Дойде пожарната, нали, да може да ги режат там. Дали имало изпреварване или според мен, тук трябва да има ограничения. Тежко ранени са пътували също в Маздата 46-годишен мъж, шофьорът и пътниците в другата кола. Двама от пострадалите са настанени в интензивното отделение на Силистренската болница с контузия на мозъка и травми на бял дроб, гръден кош, а единия и с чупвания на двете бедра. Пациента, който е в ортопедия с травма на глезена, сега му предстои оперативна намеса. В хирургия е с комоцио. С краткотрайна загуба на съзнанието, той трябва да остане минимум 2-3 дена под наблюдение. Малко по-тежко състояние е само единия, другите категорично са в по-стабилно състояние и без пряка опасност за живота им. По случая е образовано досъдебно производство. Предстои да се изяснят обстоятелствата, довели до пътния инцидент. Великотърновската полиция залови мъж, направил опит за изнасилване на 54-годишна жена в Старата столица. Извършителят е 23-годишен от село Бистренци, община Бяла, Русенско. Той е с 45 регистрации за престъпления, наложена му е мярка за задържане по стража от 72 часа. Престъплението се е случило на 1 юни около полунощ в Великотърновския квартал Зона Б, в близост до дома на жертвата. В борбата си мъжът успява да й нанесе рана на шията, удари по главата с камък. В този момент покрай тях минава лек автомобил, който осветил сцената с фаровете си и 23-годишният престъпник побягва от мястото. Жената успява да се добере до жилищната сграда и да потърси помощ. 54-годишна жена, прибирайки се от работа в 0:30 часа, малко преди входа на блока, в който живее, на улицата, е нападната в гръб от неизвестно лице, което се опитало да изнасили. Вчера великотърновските криминалисти са задържали мъжа, който е с множество присъди. Лежала 5 години в затвора, откъдето е излязал преди 10 месеца. Във Велико Търново е от началото на май, където работил като общ работник в цех за производство на хавлии. Вчера районна прокуратура е повдигнала обвинение срещу 23-годишния мъж, който се е признал за виновен в опит за изнасилване в условия на опасен рецидив. Сами разбирате, че пострадалата в това положение, в което е поставена, трудно си ориентираше и даваше подробности, но така или иначе колегите успяха да заловят извършителя. Предстои да бъде внесено искане в съда за постоянна мярка задържане под стража. Трима младежи получиха условни присъди заради въоръжен обир на денонощен магазин в Шумен. Те признали вината си и изключили споразумение с прокуратурата, което районният съд е одобрил. Двама от младежите атакуваха нон-стопа в нощта на изборите на 27 март. Около 2:30 в обекта влезли двама мъже. Първият бил с качулка и разглеждал стоката. В този момент влязал и вторият, маскиран и заплашил продавачката с пистолет.
Те взели парите от касата, както и портмонето на служителката. Няколко седмици по-късно полицията разкри престъпниците по номера на колата, с която бяха избягали. По време на разпитите стана ясно, че миналата година момчетата опитали да оберат същия магазин, но неуспешно. Тогава имали и трети помагач, който бе задържан. Според решението на съда, въоръжените младежи получават 3 годишни условни присъди с 5 годишен изпитателен срок за престъплението си. Третият участник, който бил помагач в неуспешния опит за обир от миналата година, също признал вината си и постигнал споразумение за година и половина условно с 3 годишен изпитателен срок. Присъдите са окончателни и не подлежат на обжалване или протест. При акция на ГДБО в Държавната автомобилна инспекция са задържани 13 служители, обвинени в корупционни дела. Иззети са компютри и документи. Акцията тече вече втори ден. Очаква се да има кадрови промени. Акцията е свързана с изпитите за кормуване за шофьорска книжка. Повечето от заловените са изпитващи. Директорът на инспекцията не е сред тях. Има съмнения за участие в корупционни схеми и продажба на шофьорски книжки на цена между 400 и 1000 лева. В момента сградата е запечатана заради мащабната проверка. Вече е въведена нова система при решаването на листовки, която за сега е безупречна. Ще бъде абсолютно безкомпромисна към всякакви нерегламентирани практики, свързани с всички контролни органи, които имат отношение по превенция, безопасност на пътя и намаляване на пътно-транспортните произшествия. И към международните теми. Предсрочни парламентарни избори във Великобритания. Те бяха обявени от премиера Тереза Мей. Право на глас имат 46,9 милиона граждани на Великобритания. Изборите преминават при строги мерки за сигурност. Според социолози, изходът от вота ще бъде в полза на консервативната партия. Засегнатите проблеми в предизборната кампания, освен Брекзит, бяха имиграцията, здравеопазването и сигурността в страната. През 2015 избирателната активност е била 66,4 на 100. Изборите са в един тур. Така, който получи най-висок вот, то той ще бъде представител на района в националния парламент. Целта на предсрочните избори е увеличаване на мнозинството на консервативната партия и засилване на позициите в преговорите за Брекзит. Прогнозите са Тереза Мей да надвие лейбористите с 10%. Според проучване, британците не са сигурни в обещанията на Джереми Корбин. Междинните резултати се очакват в полунощ. Протурската коалиция Свободна сирийска армия обяви във вторник, че се насочва към позициите и селата, контролирани от сирийските демократични сили в северната част на провинция Алепо. В сряда, докато турската армия осигурявала артилерийска поддръжка, подразделения на Свободна сирийска армия започнали да атакуват кюрди и арабски позиции. Двете страни понасят тежки загуби. Кюрдите обявили гибелта на 111 свои бойци, като унищожили бронетранспортьор на Свободна сирийска армия, който се опитал да се придвижи към кюрдският град Таурефат. През май Свободна сирийска армия е извършила над 80 нападения. Кюрдите са отговорили с 51, убивайки двама турски войници и 20 протурски ислямисти. С увеличението на жертвите през юни загубите на двете страни са над 200 души. Северна Корея извърши нови ракетни изпитания. Изстреляни са няколко балистични ракети от източното крайбрежие на страната. Предполага се, че става дума за противокорабни крилати ракети с малък обсек. Ракетите са прелетяли около 200 км и са паднали в Японско море. Това е четвърти случай от 10 май насам, в който Пхенян изстрелва ракети. А от началото на 2017 година той извърши два ядрени опита. Япония поиска спешното заседание на Съвета за сигурност на ООН във връзка с новите ракетни изпитания. Според говорител на Южнокорейската армия, чрез новите изпитания Северна Корея иска да покаже способността си да се прецели точно в голям вражески кораб. Същевременно днес ръководителят на Американското управление за противоракетна отбрана вице-адмирал Джеймс Сиринг каза, че технологичният напредък, демонстриран от Северна Корея по програмата и за балистични ракети в последните 6 месеца, поражда голямо безпокойство. Останете с нас, в емисията ще видите още. Спасители ще има и на 4 неохраняеми добруджански плажа. Шумен ще правят програма за по-чист въздух. Преди пика на новия летен сезон се засилва контролът на институциите върху курортните селища за осигуряване спокойствието на туристите. За поредна година ще има спасителни постове на добруджанските плажове без наематели.
Тази година спасителните постове на неохраняемите добрички плажове с два повече или общо 6 четирите плажни ивици, за които областна управа осигурява водно-спасителна дейност, са Фишфиш, Космос, Русалка, Голям плаж и къмпинг Добруджа, известен още като Шабленска Тузла. Доколкото съм запознат, в страната има три фирми, които могат да предоставят такива услуги, като за момента само една оферта е постъпила. Тези четири плажа до 9 юни се приемат оферти. Комисията ще отвори постъпилите оферти на 12 юни. За един от най-живописните плажове Болата се очаква община Каварна да ограничи достъпът на автомобили, защото е в защитена зона. За сега охрана за него не се предвижда. Спокойствието и сигурността на летовниците и на хората, които живеят в населените места по Черноморското крайбрежие, ще се осигурява от всички ангажирани с това институции. Ще бъдат предприети мерки от агенция Митници, както и от агенцията по храните за установяване дали има фалшиви в алкохол, без бандерол, дали се предлага разварена храна. Строг контрол се въвежда и върху високите децибели след полунощ. Междувременно от Министерството на туризма съобщиха, че по Добруджанското Черноморие ще бъдат командировани 50 полицаи от вътрешността на страната за целия сезон. Община Шумен ще разработи програма за подобряване качеството на въздуха в града. Средствата за деталните анализи и конкретни мерки са в размер на 97 000 лева и ще бъдат осигурени по оперативна програма «Околна среда». Разработването на програмата ще продължи година и половина. През това време ще бъде направена оценка за качеството на въздуха и ще бъдат посочени конкретни мерки за подобряване на неговата чистота. В рамките на проекта ще бъде извършен анализ на състоянието на атмосферния въздух в град Шумен, източниците на емисии. Знаете, за Шумен проблема са фините прахови частици. Според данните на екоинспекцията, най-високи са били нивата на запрашаване през ноември, декември и януари, когато се ползват печки на дърва. През лятото обаче също има такъв проблем. Вяра Стоева има алергия от прах. Аз го усещам лично, аз затова така се изразих, че аз имам алергия към праха, към това. Да се мият на времето, поне вечер мияха. Сега наистина не мият? Трябва, в принцип. Нормално е да се измива, да се почистват. В община Шумен смята да търсят финансиране за закупуване на допълнителна техника за миене на улиците на база новата програма за качество на въздуха. Сега създаваме нашето предприятие ОП Чистота, което ще поеме тази дейност и това е една възможност, нали, от тези програми европейски ние да се възползваме за финансиране. Очаква се след реализацията на този проект общинска администрация да има възможност да кандидатства за допълнително финансиране и за изграждане на информационна система за ежедневно следене на качеството на въздуха в Шумен. 17 сорта пшеница, ечемик и тритикалия представиха научните работници от Добруджанския земеделски институт в Ден на отворените врати. 25% от произвежданите семена се реализират в Турция, похвалиха се оттам. Чуждите партньори връчиха плакети на селекционерите. Добруджанският земеделски институт е най-големият в структурата на Селскостопанска академия. Тук няколко поколения учени създават в лабораториите и опитните полета над 120 български сорта и хибриди. Най-новата селекция от зърнени и бобови култури беше представена днес пред земеделски стопани, учени и партньори на института. Доцент Илиев призна, че в последните години родните зърнопроизводители все по-малко ги търсят за сметка на турските. Почти 25% от семената, които продаваме, отпътуват за Република Турция. Там нашите сортове, които са характерни с екологична пластичност и високи технологични хлебопекарни качества, са оценявани в последните години много по-добре. Директно за продажба тази година влизат 14 нови сорта твърда пшеница, 2 сорта тритикале и 1 ечемик. Успоредно с това, от до година ще влязат още 3 нови сорта, които тая година са за предбаза, катарджина в масово производство, ками в масово производство и сладуна също в масово производство. Цените на семената тепърва ще се определят от Селскостопанска академия, но от института ще се опитат да запазят миналогодишните. Но по всяка вероятност ще се опитаме да запазим тази семена, която е 850 лева на тон за семената от нова реколта и 650 лева на тон за семена за преокачествени семена, които също са с отлични качества. В официалната част на събитието дългогодишният партньор на Добруджански земеделски институт от турска страна Кемал Юстюр награди селекционерите, които са
създадоха сортовете твърда пшеница Мерилин, Иван Панайотов и Лазърка Николай Ценов. Те вече са в националната листа на Република Турция за масово производство. Посетителите на открития ден имаха възможност да се запознаят с новите сортове и хибриди на място в опитните полета на института. А сега поглед към предстоящото лято. 21 дни е най-краткият срок, в който можем да се отървем от излишните 4-5 кг, които сме натрупали през зимата и да се подготвим за сезона на морето. Как бързо да влезем във форма, чуйте съветите на диетолог и фитнес инструктор. Целогодишната балансирана диета е най-здравословният начин да изглеждаме и да се чувстваме добре, но за съжаление факторът време често се оказва пречка. Диетологът Филип Хайвазян казва, че лимонената вода сутрин на гладно буквално измива стомаха от натрупаната през нощта слуз и по този начин засилва метаболизма. Ето е в хранителната пирамида, фундамента ни е водата. Трябва да пием достатъчно вода. Колко достатъчно? В летен сезон сме 40 мл на килограм маса, т.е. собствените килограми ги разделяме, т.е. умножаваме на 40 мл. При една здравословна диета въпросът е какво да ядем, а не какво да не ядем, допълва диетологът. Трябва да консумираме храни, които са максимално живи, в случая с плодовете и зеленчуците, и които ни дават много фибри, за да може по-дълго време да сме сити. Ако все пак искаме да консумираме хляб, то той трябва да бъде пълнозърнест. За да постигнем резултати за краткия период от един месец, трябва да бъдем много стриктни както в диетата, така и в тренировките, казва Веселин Великов, фитнес инструктор. Най-добре да се правят високоинтензивни тренировки от порядъка на 40 до 60 минути, съчетани с физическо натоварване и кардиодейност. За да постигнем така желаните стегнати форми, трябва да тренираме минимум 5 дни в седмицата. 48-то издание на фолклорния фестивал Златната гадулка ще се проведе тази неделя в Младежкия парк в Русе. Групи от цялата страна ще представят автентичен и обработен фолклор. Тази година на сцената ще се представят 30 групи за изворен фолклор, 40 групи за обработен и 26 индивидуални изпълнители от областите Русе, Силистра, Габрово, Шумен, Велико Търново и Разград. Те обичайно ще представят певчески, инструментален, танцов, словесен фолклор и обичаи от различни области на Централна и Североизточна България, което ще даде една много интересна картина, един много интересен колорит на събитието. Организаторите обещават съборът да бъде изключително атрактивен. По време на фестивала Златната гадулка ще има и алея на занаятите, на която ще се представят 24 майстори. Накитите от маниста на Деси Тихолова, дантелите, имаме три майсторки вече с калофърска дантела. Ножове, двама майстори имаме, които правят страхотни ножове. Медникари, дървостругари, художествено леене и така нататък. Съборът се провежда в два раздела – обработен фолклор и изворен фолклор. На сцената ще се представят над 650 участници. За най-добрите са предвидени индивидуални и колективни парични награди, грамоти, както и най-голямата награда – приз Златната гадулка. Изложба «Светът на Калиопа» откриха в музея на градския бит в Русе. Експозицията е по повод 30 годишнината му. «Светът на Калиопа» разказва за живота на градските общности в периода след освобождението и влиянието на европейските културни модели във всекидневието. Изложбата, така в синтезиран вид, разказва за миналото на Русе, а то е изключително важно за всеки един от нас в страната, защото тъкмо през Русе са влезли голяма част от премиерите на модерността и тук се случват едни необикновени за 19 век събития. Детството също има нова проекция, самостоятелни стаи, дрехи и нови играчки. Като част от новите влияния е появата на категорията «Свободно време», знак характерен за жителите на града, който ги различава от онези живеещи на село. Виждаме премиери на модерността, които показват как човек с новите форми на живеене има възможност да има свободно време. Показните предмети илюстрират лукса и новите придобивки, сред които стенни часовници и статуетки, донесени от Европа. А това показва, че българите са пътували не само по работа, но и за забавление.
Завършваме със спорт. Golden State Warriors е на победа от титла в NBA, след като с нощи войните победиха като гости Cleveland Cavaliers с 118-113. Матч номер 4 е отново в Кливланд и може да се окаже последен, тъй като резултатът в серията е 3-0. До момента Golden State е с баланс от 15 победи и 0 загуби в плейофите. Гостите бяха по-добри през първото полувреме и на почивката водеха с 6 точки, но през третата част Кливланд обърна резултата. Кавалиърс водиха дълго през последната четвърт, преди Голден Стейт да се приближи на 2 точки 50 секунди преди края. Кевин Дюрант отбеляза важна тройка за 114-113, а Кайри Ирвинг пропусна в ответната атака, което реши мача в полза на войните. Дюрант отново беше най-резултатен за победителите с 31 точки и 8 борби. Клей Томпсън отбеляза 30, като прибави 6 борби, а Стеф Кари завърши с 26 точки, 13 борби и 6 асистенции. За Кливланд, Леброн Джеймс беше близо до трипл дабъл, като отбеляза 39 точки и добави 11 борби и 9 асистенции, а с 38 точки и 6 борби се включи Кайри Ирвинг. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.